Гледам правилното всичко. за Байерн е Левандовски да играе в Байерн и да вкарва те 30 гола, които той гарантира в първенството и още еди Минимум, колко да. си ми дам в Шампионска лига. Правилното за Байерн е Левандовски да остане, може би, но моето усещане, нали, ако не, това не може да продължи, това трябва да се реши. Хайде бе, аз като фен на Байерн, добре, това не е скрито. Мисля, че даже е по-добре да се вземе решение. Окей, ето ти предизвикателство, да вземе за тебе ни пари, отиди и да играеш в Испания и ние да вземем един от тези трима, които в момента се въртат като имена. Правим нов отбор, окей, сега дали ще го влачим още една година, или по-ще го изпуснем без пари. По-добре, окей, дайте му. Но тук вече са много интересите и те в крайна сметка никой няма да се лиши така лесно. Ако се заядат и не стигнат до някакво споразумение, Левандовски шефовете на Байерн, пак ще се стигнат до конфликта, ще играеш още една година. Да, точно така. Не грешите ни най-малко. Гост-експерт в днешния епизод на Board the Game е самия той, Георги Павласилев. Едно от най-авторитетните имена в българската журналистика и то не е само спортна. Нямам съмнение, че за мнозина от вас той е любимец със своите неповторими лафове и бисери от родния ефир, но ако оставим тях на страна, господин Поп Василев е човек с когото можеш да седнеш и да проведеш изключително сериозни разговори по какви ли не теми от живота и, разбира се, футбола. Затова и самия аз, по пътя на логиката, го потърсих, за да дискутираме най-актуалната тема около неговия любим Байерн Мюнхен, а може би най-актуалната тема в света на футбола в момента, като изключим може би един трансфер на Холанд в Манчестър Сити, то мнозина се интересуват наистина ли Роберт Левандовски ще се раздели с Байерн Мюнхен. Попитах го какво мисли той по въпроса, какви са нагласите в Германия, изобщо сред журналистите, които отразяват отблизо Байерн Мюнхен, защото да, през последните сезони доста пъти имахме информации, че Реал Мадрид се интересува от него. Логично е, Левандовски е един от най-класните футболисти в последните 15 години. Нормално е всеки голям гранд да го иска в отбора си, но аз самия никога не съм гледал сериозно на тези информации. Левандовски си продължава да си играе за Барни и да вкарва купища голове, дори не може да ги преброим. Само че все пак, за да имаме някаква представа, от 2014 година сам той е реализирал 343 попадения в 374 мача за Байерн. Феновете, разбира се, го обичат, което винаги е важно за всеки един играч. Успехите му това са само малка част от тях. 8 пъти шампион на Германия, тук говорим успехи само с Байерн, 3 пъти носител на купата на Германия, едната шампионска лига, световно клубно първенство, също спечелено с баварците и, разбира се, на 2 пъти, да, не взе златната топка, но пък на 2 пъти беше определен от FIFA след разпадането на съюза между FIFA и съответно златната топка и този прочут конкурс. Той пък спечели на 2 пъти класацията на FIFA за най-добър футболист през годината. Така че Левандовски има много успехи, вкарва голове, ключова фигура, е лидер в съблекалнята, доста добре платен, но чак преди около 3-4 месеца, когато се появиха първите информации, че той има неразбирателство с ръководството за новия си договор, тогава и аз самия, признавам се, замислих, че вероятно наистина Левандовски обмисля да си тръгне, но първоначално реших, че става дума просто за нежелание вече да играе в Байерн Мюнхен, че търси ново предизвикателство. Оказва се обаче, че ситуацията е много по-комплексна, има много повече детайли около нея и тъй като аз, колкото и да чета, няма как да ви възпроизведа по толкова качествен начин нещата, колкото човек, който живее с Байерн Мюнхен, с футбола, с германския футбол, още повече като цяло. Затова и потърсих жокер, помощ от приятел. Така че, приятно гледане! Жоро, казвам ти личните си впечатления, че в последните години имаше на няколко пъти спекулации, че Левандовски може да напусне от гледна точка Реал Мадрид, има интерес към него и така нататък, но аз лично като човек, който все пак следи по някои нещата и в детайли и разбира от теб, не съм считал, че наистина това е възможно. Докато преди няколко месеца изведнъж се появиха информациите, че Левандовски не намира съгласие с ръководството за новия договор, че има някакви разминавания. И за много хора, които наистина пък не вникват в детайли в нещата, веднага решават, че видиш ли, на Левандовски вече не му се играе за Байерн общо взето и че това е проблема. Но всъщност се появява проблем в принципите на Байерн, как се предлагат договори на все пак дори много класни футболисти на вече по-висока възраст за един професионален играч. Сега по принцип Байерн има една традиция, която се мъчат да спазват в последните десетилетия. На футболисти над 32-33 да се предлага винаги договор една година плюс една плюс една. Да, то звучи логично. Има обаче и достатъчно така единични случаи, в които това е било нарушавано плюс-минус. С историята с Левандовски в Байерн започва от края на миналата година. Огромното му разочарование, че не взе златната топка.
Разбира се, веднага медиите го коментираха това, че е напълно незаслужено и че това беше едно голямо безумие. 2020 да не се връчва златна топка, която той беше абсолютно заслужено, щеше да я вземе, когато Байерн стана носител на Шампионската лига. И разочарованието вече то у Левандовски беше голямо. Естествено, а медиите добавиха нужния штрих, като казаха ми той докато е в Байерн, как ще вземе тази златна топка. Златна топка се взима, ако си в Испания, в Реал Мадрид, в Барселона или играеш в Англия. Може би той счита, че има по-голям шанс да вземе при такова представяне, ако играе. Да, или ако си вече французин в ПСЖ, нали? Да. Те са фаворити, както сега вече може от днеска да кажем, че Бензема ще вземе златната топка за тази година, нали? И няма да е незаслужен. Още от зимната пауза тръгнаха вече нещата, ами той Левандовски, ще му се предложи ли договор в Байерн, за колко, той стана дума, че иска за още 2 години да бъде удължен. Сега до 2023-та да бъде удължен още за 2 години до 25. Докато те му дават плюс една. Докато те първоначално, явно данните са от медии от това, че първо му е предложено, нали, окей, продължение за още 1 година и така нататък, което пак през медиите, тъй като зимата нямаше по въпроса някакви категорични неща от ръководството на Байерн и се тръгна вече по един лайт мотив. Много е разочарован след златната топка. Ръководството на Байерн не му предлага това, което той иска. Левандовски може би ще помисли да си тръгне и ако го направи това нещо, трябва да бъде продаден по някакъв начин, за да се вземат все пак някакви пари и да му се търси заместник, което вече е нали, то заместник на Левандовски как се търси? Така, заместник на Левандовски как се търси? Има няколко имена, които веднага се появиха и даже, нали, принципно това е решение, което ще стане. След това започнаха нали, ръководството на Байерн да казва, бе не, ние ще говорим с Левандовски, разбира се, и това почна от феврари, втория лайт мотив, предстоят разговори и така нататък. Ема, видяхме и след края на сезона, като беше питан при празненствата за титлата и той се ми каза, не знам точно какво предстои. Точно, имаше едно изказване, то беше публично в ефира, нали, Кан и Салих Хамиджи бяха казали, да, ние ще разговаряме с него, а Левандовски изтърси на живо предаване след мача. Не знам още да са ме канили да говорим, което достатъчно ясно показа, че има конфликт по този конфликт. И след това се появи, разбира се, и не само спекулацията, очевидно има нещо, нали, което къкри на огъня, това предложение на Барселона, което е, нали, то не е официално, и в Барселона е дискутирано, и Шави не е казвал, че няма такова нещо и че, разбира се, един Левандовски... Да, нито потвърждение, нито отричане, нито потвърждение, нито отричане. Дори преди броени дни Шави пак в едно интервю каза, това с Левандовски е много трудно, един вид трудно ще стане, защото по едно време имаше, май няма да стане. Но се говореше за едни 30 милиона, които Барса му предлага като годишна сума, което е вече втората страна на цялата тази. Колко пари взима Левандовски. В Байерн той взимаше 22 милиона в момента, това са последните данни. Той е най-скъпоплатени, определено, заедно с Нойер. Там са вече плюс-минус някакви детали. Мисля, че Левандовски даже взима много повече. Но това са вече плюс-минус и 22 милиона. Той с удължаването на договора, разбира се, би искал тази сума да е по-голяма. Говори се, че тази сума му е предлагана до 25 милиона да стане, което е абсолютен таван на Байерн и пак е с 5 милиона по-малко, отколкото тази сума, за която Барселона говори, 30 милиона, която може да е хвърлена от медията, може да е хвърлена, разбира се, и в Барселона, но се върти в пространството. Знаеш, че с теб често се заяждаме, и аз се заяждам по тема Байерн, обаче съм го казвал и в ефир, като съм коментирал мачове на Байерн, пък и по други случаи, че за мен Байерн е най-добре организирания ръководен футболен клуб в света, може би и като организация дори говорим, не само спортна. Ти си ми разказвал как се прави бюджета, как си има ни пари, на които Байерн винаги разчита, няма дългове, такива неща. Но т.е. Байерн е много принципен. Може ли Байерн да изневери на принципите си за човек, който все пак е голова машина и вкара толкова много голове? Защото и някакси май самия Левандовски не му е чак пак толкова зор да си ходи. Той е любимец Мюнхен, всички го обичат, кара много голове, печели Шампионска лига. Окей, остана на косъм от златна топка, но каква ти е гаранцията, че ще отидеш другата, те първа има Холанд, Енкунку, още един куп супер звезди, ще направят други страхотни сезони. Не е сигурно, че ще вземе. Очевидно, парите играят някаква роля. Очевидно, все пак за него е едно друго предизвикателство. Да отиде да играе в Испания. Защо не?
да, за два сезона, от тук още два, даже три, нали, например. Да, той изглежда много добро физическо състояние, така че той си. Той има железен режим, там жена му участва, която е каратистка, също спортистка, тя изцяло се занимава с режима им на хранене и всичките тези неща. Самата тя е специалист в това отношение, наистина железно се движат там нещата. Той тренира по негова си допълнителна програма за някои неща. Храненето е желязо, наистина. За функционалното физическо състояние на Левандовски, това винаги се казва, че е негов абсолютен плюс. Той на тази, на тази възраст, като него, малцина успяват да се поддържат така. Просто няма никакви данни да не издържи още една-две години на това ниво. Вече с огромния му опит, нали, да знае къде да застане, което много тичане понякога не трябва. Трябва просто в правилния момент да си там, къде си има. Той е прекрасен гол в него. Има и той парите си ги заслужава от всякъде. Защо да не иска да отиде да опита да играе и в Испания последните две години? Тъй като в Бундеслигата той е достигнал това. Рекорда на Герт Мюллер е подобрен. Не е счупен, а подобрен. Това е важно. Това е важно, да. Трябва се казва подобрен, а не счупен. Да, не счупен, обаче нека ги чупят така. Други да ги чупят, ние ще ги подобрим, ако можем. И с това той влиза за вечни времена в архивите на Бундеслигата. Титлите с Байер Мюнхен, това, което и в Борусия Дортмунд постигна. В цялото головете му сега да не вадим статистики. Защо да не опита да играе още една-две години в края на кариерата си в друго топ първенство. Прекъсваме любопитния разговор с Георги Пълбасилев, но съвсем за кратко, не ни се сърдете, просто е време и ние и вие да разберем кои са печелившите от първия giveaway на Board the Game. Включиха се близо 40 човека с коментари под нашето видео. Много благодарим на абсолютно всички, които взеха участие. А на тези, които са се поколебали, казваме, че трябва да го сторят задължително следващия път, дано да докараме и до нов giveaway. Имаме три награди, припомням ви, като победителите ще разберем и печелившите, тримата печеливши по старомоден начин. В Board Game ние предпочитаме упростените неща, дъска, магнити, маркери, както виждате често. И съответно за това сме написали имената на всички, които написаха коментари с потребителските им никнеймове, както се казва, на листчета. Всички тези листчета в една купа, прозрачна, заявите, че няма никакви. Поставили сме листчета в прозрачна купа, за да видите, че няма нищо скрито, покрито, няма топли, студени листчета, както, например, имаш този термин за футболните жреби, че има топли, студени топки. Така че всичко е по правилата и съответно ще изтегля печелившите от тук. Още веднъж, наистина огромно благодаря на всички, които участваха в нашия giveaway. Започваме с връзка на Лига Европа, оригинална, финала предстои само след няколко дни, някой ще си я носи с гордост. Знам, че, например, някои от вас, които все още ходят на училище, си закачат пропуските по този начин, в повечето училища вече се влиза с пропуски, така като гледам отстрани. Така че започваме, разбърквам хубаво листчета, се надявам, че ще се види добре и на камерата, съответно, кой печели. Това е Козелчо БГ, надявам се, че се вижда добре, получава връзка на Лига Европа. Честито! Продължаваме с книгата «Как цар футбол превзе България» на колегата Теодор Борисов. Едно великолепно четиво. Объркам. Хубаво разбъркам така, да няма някой недоволен, че е било малко бъркането. Изтеглям лище. И да видим, гледам да съм максимално бърз. Това е Енчо Томчев. Благодарим за коментара, за всичко споделено като интереси към спорта. Енчо Томчев ще си чете «Как цар футбол превзе България». И съответно ще научи много любопитни истории и най-дебелата книга «Открито», автобиографията на Андрея Агаси. Също страхотна книга, от която могат да се разберат много неща за живота, не само за спорта. Книгата «Печели». Отварям, чувствам се като жреби за Шампионска лига. Димитър Попчев, благодаря и на него за всички позитивни коментари, които ни остави изобщо на всички вас. Това са тримата печеливши. Димитър Попчев ще си чете за историята на Андре Агаси. Ще се свържем с вас в най-кратък срок. Той ще оставим като коментар под вашите коментари, които сте оставили под нашето видео за giveaway, информация как да се свържете с нас, как да осъществим контакта и съответно да си получите наградите. Ние ще ви ги изпратим, така че никъде няма да е нужно да ходите, просто ще ви ги изпратим и ще си ги получите. Надяваме се, че ще им се радвате.
и сега. Стига толкова с гивоуея, знае вече кои са печелившите. Продължаваме разговор с Георги Павлов-Василев на тема дали Левандовски ще напусне Байерн. Остана да разберем все пак дали Байерн иска да го продаде сега през лятото и все пак да вземе трансферна сума или ще го изпусне като свободен агент през 2023 година, което не звучи никак добре за баварския гранд, предвид, че вече се случи с някои други играчи. И каква е гледната точка на ръководството на клуба? Дори поляка да си тръгва, Байерн трябва да мисли за развитието на отбора и след Левандовски ще има Байерн, макар и той да е една от най-големите звезди в историята на баварския гранд. Така че приятно гледане, ето какво ще ви сподели и Жоро. Също много любопитни неща и за това каква диета поддържа Левандовски и как изобщо се поддържа в толкова добро физическо състояние. Продължаваме с този чудесен разговор. Остава все пак въпроса дали Байерн би предпочел сега да търси купувач, за да не го изпусне като свободен агент, тъй като вече го игра Байерн това с Алаба, сега и с Юле ще се случи през лятото, така че и от ръководството все пак и тяхната гледна точка си е, има си логика в нея, те трябва да си преценят нещата, ако Левандовски иска да си ходи, трябва да се намери Байерн. Нека да довършим, това ти го подхвърли, но понеже говорихме конкретно за Левандовски в Байерн, принципно това е ерата Хионес, която беше над 40 години като футболист и като менеджер, оттам идва това, а в Байерн са малко стиснати. Допълнително след пандемията, да, Байерн е отбор без дългове, деца вика без един цент проблеми, но те и сега имат заради пандемията, нали, както и всички други клубове, но вече на нивото на топ клуба, нали, в което имат загубите, които трябва да се покриват и там продължава да няма склонност за това да се изхвърлят, да правят, да дават големи пари. Това е проблем не само с Левандовски, с всички други, с доста други играчи в Байерн. Още нещо, Байерн очевидно се вижда, че пак има този проблем, който като че ли е във вечен. Няма го, може би, необходимия топ трансфер, който да бъде знак и сигнал. Ние от тук нататък искаме да стъпим на върха и в Европа. Байерн винаги си е някъде там на върха или в подножието. Но като че ли понякога, нали, през година, две, ти трябва да направиш един абсолютен топ трансфер. Да, нещо, което Байерн не прави. Показателен за фенове, за съперници. Да, показателен за фенове, за съперници, за амбиции, нали, за всичко е показателен. Байерн винаги успява като че ли да намери вариантите, с малки изключения, нали, при някои посредствени футболисти в много добри. Да, по някои треньори не получават това, което искат и не се получава и при тях, нали, това, което е пример един Анчелоти, тотално се провали в Байерн, защото изпусна съблеканата. След него и преди него беше сглобен състав и нещата се получиха. Нико Ковач беше изгонен, защото явно не от футболистите направо си беше изгонен. Топ трансферите на дадена позиция, може би да не е на нападател, не. Байерн не ги прави през годините, като че ли и сега това е така, след като вече Хионес не е, той е само почрезидент и това. Кан движи нещата или Сали Хамиджич. И Сали Хамиджич е много противоречив образ като менеджер. Това вече е друга тема. Ще си говорим за това в другата част на нашия разговор набързо, но все пак да обобщим около Левандовски. Ти ми казах в предварителния разговор, че няма нагласи за сега сякаш в медиите в Германия, но пък ми каза преди няколко дни, че все още няма някакъв прогрес, че си ходят намръщани по базата на Байерн там на Забенер. И няма ще има разговори или текът в момента, но няма окончателно решение. Да, и тези разговори сега ще бъдат водени бързичко, преди да почне лятната пауза, защото той като се върне от лятната пауза, те трябва да имат някакво виждане по въпроса, ако ще му търсят заместник. Така че решението дали Левандовски ще си тръгне от Байерн или ще остане, не е взето. За сега изказванията, разбира се, че ще остане, но тук Байерн ще си направят голямата сметка, ако той в крайна сметка реши да си тръгне. Има и други детайли около парите, защо, колко. Едното е продължителността на договора, другото е парите. И третото е в крайна сметка, ако той, нали, вече тези вътрешни разговори, не ги знам, ако той каже, искам да си тръгна, може и това да се случи. Така, по мое усещане от това, което чета и нали, журналисти, там има едни журналисти, да, които в различни медии, от всичко, което те са по-близо до Байерн, правят едни седмични такива подкасти за Байерн в две различни медии и са достатъчно близо в цялата тази история. За сега 60 към 40 ще остане.
но процента да евентуално да си тръгне 70 към 30, колкото нали, да. Всичките искат, тъй като Барселона най-реалното, което беше като възможност, Барселона има това, което каза и Шави в интервю преди дни, има огромен проблем за да го вземат заради финансовите неща. И това, което са му обещали, те за да го вземат, трябва да изгонат едни други. Даже се появи и спекулацията, че сега Френки де Йонг ще се маха от Барселона, ма да. Като се махне Френки де Йонг, що да не го разменят. Това е журналистическа спекулация, що да не дойде в Байерн. Левандовски да отиде с някакво доплащане, което ще е по-ниско, за да му дадат парите на Левандовски, па Байерн да вземе, не знам. Всякакви такива спекулации да. Започнаха да се въртят в пространството, толкова Левандовски, но няма окончателно решение за Левандовски и ще трябва да бъде взето, според мен, до началото на юли трябва да се знае, защото те от юли, август, трансферния прозорец, трябва да му търсят заместник. Върти се, две имена се въртят като заместници. Ако напусне лятото, да кажем. Той ако напусне, ще напусне лятото. Може като свободен агент след 2023-та да си тръгне. Това, ако го допусне Байерн, според мен ще се стигне до един проблем, който и сега създава вече много проблеми след напускането на Алаба и постоянно се създават напрежения в Байерн. И Байерн изпуска като менеджмент прекалено много хора като свободни агенти. При всички положения. Кажи ми, твоето мнение остава и си тръгва. Всеки фен си има гледна точка. Ти четеш много, интересуваш се какво ти е усещано и какво е правилното за Байерн, кажи сега. Индивидуално, да значи, оцениш правилното за Байерн, или да си мислиш за клуба. Правилното за Байерн е Левандовски да играе в Байерн и да вкарвате 30 гола, които той гарантира в първенството и още еди колко си ми дам в Шампионска лига. Правилното за Байерн е Левандовски да остане, може би, но моето усещане, нали, ако това не може да продължи, това трябва да се реши. Айде бе, аз като фен на Байерн, добре, това не е скрито. Не знам. Остава да е скрито. Да, добър. Ма не, аз не се подготвя. Да, ти си смайлка, да. Чакай ми към. Чакай ми така. И въпросът е, че си мисля, че даже е по-добре да се вземе решение. Окей, ето ти предизвикателство, да вземе за тебе ни пари. Отиди и да играеш в Испания и ние да вземем един от тези трима, които в момента се въртат като имена. Правим нов отбор. Окей, сега дали ще го влачим още една година и после го изпуснем без пари. По-добре, окей, дайте му. Но тук вече са много интересите и те, в крайна сметка, никой няма да се лиши така лесно. Ако се заядат и не стигнат до някакво споразумение Левандовски и шефовете на Байерн, пак ще се стигна до конфликта, ще играеш още една година. Ничо. Какво според вас, скъпи приятели, е правилното решение? От гледна точка на клуба Байерн Мюнхен и от гледна точка на страхотния футболист Роберт Левандовски. Споделете ни вашето мнение в коментарите, кажете ни дали вярвате наистина, че това може да се случи Левандовски през следващия сезон или през 2023 година да играе в Барселона или в някой друг голям европейски гранд. Тъй като да, най-вероятно много хора казват, няма как да се случи, невъзможно е. Да, но така казвахме и преди Неймар да премине в Пари Сен-Жермен, преди Кристиано да напусне Реал Мадрид, преди Лео Меси да си тръгне от Барселона. Така че имаме тези случаи в последните буквално 5-6 години, т.е. дори Левандовски да изглеждаше преди около 1-2 години непоклатим в Байерн, май сега нещата не са чак толкова лесни и прости. Така че нека видим какво ще се случи и наистина кажете ни и вие как виждате цялата ситуация и съответно пък и какво очаквате от Байерн Мюнхен, може би през следващия сезон. Съвсем скоро ще ви покажем и част втора от разговора с Георги Павлов-Василев, именно за представянето на Байерн през този сезон и това, което се очаква през следващия, какви са проблемите в клуба. Ако ви е харесало видеото, палец нагоре, иначе знаете обратно. Ще се радваме да станете наши абонати, да коментирате, да споделите на нашите видеа, това или някое друго. И съответно сме още по-доволни, ако гледате нашия продукт, който, разбира се, е доста скромен, но се опитваме да ви запознаваме с някои любопитни неща. Както виждате, когато ние нещо не знаем, търсим някой, който да ни го обясни. Така че още веднъж благодарности и на Георги Павлов-Василев. Чао и до следващия път на Борда Гейм.